Хотел Трой. Уют, спокойствие, топлота, романтика и море. Вашето приказно и незабравимо преживяване. Вашето лято. Хотел Трой се намира между Варна и Златни пясъци, на 50 метра от плажната ивица. Денонощен интернет, ресторант, барбекю, парк и паркинг. Цени народни. Хотел Трой. Вашето приказно и незабравимо преживяване. Телефони 0888 948085 и 052 36 26 74. Уют, спокойствие, топлота, романтика и море. Вашето приказно и незабравимо преживяване. Вашето лято. Хотел Трой.